Blackboy Production. Поздрав за Димитрий Киркович, най-мощния, най-преуспелия Анди Бари Виена, Андо Бару Лондон! Влиза бавно, всички гледат него, тежка стъпка, носи си късмета. Димитрий име като закон, в играта винаги шампион. Най-мощният цялата фамилия, най-много пари, това е стихия му. Успял е сам, стигнал е върха и Бог е с него, води го в света. Вали гърми на Димитрий, пак му върви. Димитрий Киркович, най-контеберавеле, пачки злато, всичко му е в ръка. Но и дава, щото има душа. Най-мощния, най-силен в рода, всички знаят кой държи града. Ръката му дава, благословен е той, Бог е с него, за това е герой. Анди Бари, Виена го знаят, Андо Баро, Лондон го хвалят. Където мине оставя следа, истински мъж с голяма душа. Воси омано ще баре вилеса, воси силен, той е на върха. Силес бут парес, няма край, но сърце голямо, това се знае. Вали гърми на Димитрий, пак му върви. Той е вълк единак, не се предава. Патрона в живота, силен, мощен, разбива гипски, напред върви. Вали гърми, няма равен брат. Димитрий Киркович, най-големият играч, пачки злато, всичко му е в ръка. Но и дава, щото има душа. Blackboy Production. Димитрий Киркович, най-мощния,